те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС-13. Започваме! Ще търсим политическата формула, която да направи възможен бъдещ редовен кабинет, като БСП не е ключа към такова управление. Това заяви в кулоарите на парламента народният представител от ГЕРБ Томислав Дончев. Според мен пети избор в рамките на 2 години е много сериозно предизвикателство към демокрацията. Много сериозно. Аз преди време бях казал, че демокрацията не може да се предозира. Тук се опасявам, че може да не съм прав. Ако и след следващите избори партиите, народните представители не направят нищо, има опасност всички в купум да станат излишни и ненужни. Това много ме притеснява. Отвъд всякаква партийна конюнктура. Кой е ключа към следващото управление? Безспорно ГЕРБ. Той би бил, разбира се, аз няма как да предпоставям волята на хората, но вярвам, че ще бъде първата политическа сила. От Продължаваме промяната пък преговаря за Демократична България за общо явяване на изборите. Работим заедно с Демократична България доста активно, така че да се случи обединение не само с тях, а и с всички други и граждански организации и партии, с които има обща визия за България. Как България да стане една съвременна европейска държава, в която всички ние искаме и се гордеем да живеем. Предстои кампания. Предстои българския народ да направи избор в каква България искаме да живеем. След това ще се говори за коалиции и всичко останало. По думите на съпредседателя на Демократична България Христо Иванов, ще се търси възможност за сформиране на предизборни и следизборни конфигурации, които да дадат ясна опция на гражданите да гласуват за реформаторско и демократично управление. Ако избирателите не излязат да гласуват, не могат да очакват, че в парламента ще има, така да кажа, достатъчно легитимност да се излъчи управление. Тъй, че се надявам, че всички политиците и избирателите ще разберем, че страната не може да продължи да пребивава в това състояние на неуправляемост и так, възникващ буквално от храстите по президентски режим, защото ние сме в това положение. Единствените, които все пак в това положение се опитаха да създадат някакво правителство, това сме ние и Продължаваме промяната. И ще продължим с тези опити. Ако избирателите подкрепят този опит, може да има правителство. Опитахме се да бъдем част от решенията, а не част от проблема в 48-то Народно събрание, заяви председателя на Български възход Стефан Янев. Заставаме пред съда на българските избиратели и пред този съд ние трябва да бъдем откровени и честни. И да кажем, че начинът по който говорим, начинът по който действаме, търсенето на баланс и търсенето на взаимодействие с другите партии, именно в интерес на българските граждани, в интерес на решаването на проблемите, в интерес на решения, които са в този ракурс и в крайна сметка поглед в бъдещето. Защото в един момент трябва да се зададем въпроса каква България искаме да имаме утре. Към момента от Български възход не водят разговори за коалиция с нито една политическа сила. Учителите са готови да излязат на протест или да започнат ефективни стачни действия, ако не се заложи увеличение на заплатите им в бюджета за тази година. Това показва проучване на Синдикат Образование към КТ Подкрепа. Оттам са направили анализ на усещането на учителите за натиска на инфлацията върху трудовите им възнаграждения. До сега, в продължение на 6 години, учителската заплата представлява 125% над средната брутна работна заплата и правителството отстояваше това обещание. Но в момента тези 125% се стопират някъде около 115% над средното трудово възнаграждение. И ако тази инфлация продължава да расте и ако нашите средства не бъдат увеличени, учителските заплати не бъдат увеличени, то ние можем да слезем и под тези 115%. От проучването на синдиката става ясно, че голяма част от учителите са готови да участват в протести и стачни действия, за да отстояват исканията си за по-високи заплати. Всички ние разбираме това, което се случва в нашата страна, но това не трябва да бъде за сметка на нашите заплати, на нашите доходи и за това голям процент, 64,6% от анкетираните заявяват своята готовност да участват в протестни действия, в митинги, шествия и така нататък.
А голяма част от анкетираните заявяват, че са готови и на ефективни стачни действия. От синдикат образование се надяват правителството да положи усилия за адекватно увеличение на учителските заплати. И няма да допусне учителското съсловие да бъде поставено пред ситуация да участва в ефективни стачни действия, което би довело до много сериозни проблеми. Навярно всички се спомнят за голямата учителска стачка през 2007 година и за последиците от нея. Така че призовавам правителството по-скоро да реши тези проблеми. Според проучването, близо 80% от учителите смятат, че заплатите им трябва да се увеличат с 30%, за да се компенсира инфлацията. Удължават действието на бюджета на община Търговище от 2022. Докладната е внесена в Общинския съвет от кмета доктор Дарин Димитров. Причината е липсата на прият закон за държавния бюджет за 2023. Удължаването на бюджета означава, че приходите на общината ще се събират в същите размери, както до момента. Разходите пък трябва да не са по-големи от размера им за същия период на предходната година. В докладната са разписани и лимитите на съответните разходи, които не могат да бъдат надвишавани до приемането на бюджета за 2023. До тогава максимално допустимите плащания за финансиране на спортните клубове са 80 000 лева, за подпомагане на лица с репродуктивни проблеми 35 000, за стимулиране на деца с изявени дарби 25 000 лева, а за фонд местни инициативи 10 000. Докладната за удължаване на действието на бюджета ще бъде разгледана на утрешното редовно заседание на Общинския съвет в Търговище, което телевизия КИС-13 ще излъчи пряко от 9 часа. Започват кандидат студентските изпити в Русенския университет за следващата академична година. Те се провеждат в две сесии – предварителна и редовна. Първата възможност за полагане на конкурсен изпит е 28 януари, който ще се проведе онлайн заради разпространението на грип. Предварителните изпити ще се провеждат през две седмици до 13 май, а редовната сесия ще бъде на 1 и 2 юли. Системите за провеждане на изпитите са разработени и те действат много добре. И след получаване на положителна оценка, да не е слаба, кандидатите могат да се запишат в желаната от тях специалност. Тоест предварителното записване в университета на практика вече е стартирало, което означава, че ако кандидатите имат диплома за средно образование, предварително записват се и те стават веднага студенти на университета за следващата учебна година, а тези, които са ученици все още, си запазват мястото, записват се и запазват мястото. Окончателното записване става след като получат диплома за средно образование. Приема на кандидат студенти в Русенския университет е в над 50 специалности от 23 професионални направления. За следващата академична година е разкрита и една нова специалност – европейско и международно сътрудничество. Освен това, ежегодно се правят промени и в учебните планове на специалностите, за да бъдат актуални спрямо потребностите на бизнеса. Контактувайки с бизнеса и с съответните институции, които имат отношение към дадена специалност, провеждайки практики на студентите при тях, идвайки техни водещи специалисти да участват в обучението, те участват и в учебно-методичните комисии за съответните специалности, се променят от учебните планове на специалностите. Тоест, академичният съвет непрекъснато актуализира учебни планове и те се актуализират съобразно нуждите на пазара. По този начин специалности са актуални и отговарят на търсенето на бизнеса. От Русенския университет са подали заявка в МОН за прием на малко над 2000 студенти.
Днес в Разград се състоя традиционния лекоатлетически крос освобождение по повод празника на града 28 януари. Кросът е 58-ми поред и в него се включиха около 200 участници в 8 възрастови групи, сред които и много ученици от Разград, Лозница и Самуил. Спортното мероприятие е организирано от Община Разград и Регионалното управление на образованието със съдействието на спортен клуб по лека атлетика Лудогорец и ученическа спортна школа Руси Бухтев. Нека всички ние носим Разград сърцата си с гордост и неизмерима обич, защото Разград, градът ни и хората тук го заслужават. През тези години крос освобождение се провежда традиционно на този толкова значим, емблематичен за разградчани площад. И това е площад Възраждане. Именно през този крос са минали много участници, състезатели, които са оставили следи в община Разград, в нашата страна. На този крос всички ние искаме да положим добри усилия, да проведем нашето състезателно спортно мероприятие и всички заедно вярвам, че ще допринесем този дух на празника на Разград. Бяха обособени три маршрута в зависимост от възрастовата група – 300, 600 и 1100 метра. За юношите и мъжете бяха предвидени по две обиколки на най-дългия маршрут, като общата състезателна дължина за тях бе 2200 метра. На финала всички бяха изморени, но удовлетворени от участието си в кроса. На старата момчета, но данес е 1 януари 2014 година. След като стартират, своевременно да се подготвят, следващата възрастова група, дадете старта, и момчетата, които вече са по трасето на крос освобождение. Победителите във всяка възрастова група получиха награди за първо, второ и трето място, които им бяха връчени от присъстващите официални лица. На 29 януари ще се навършат 145 години от освобождението на Търговище. В празничния ден с вход свободен ще може да бъде посетено Славейковото училище. То е било построено от дарение преди 160 години върху старо християнско гробище. Първо се е казвало Свети Седмочисленици, но след като близо година там учителство Петко Рачов Славейков добило популярност като Славейковото. Спиридон Петров Грамадов и Янко Деветаков. Обществото се настройва срещу тях, тъй като смятат, единия лагер смята, че те не са достойни да станат и да преподават в това училище, в новото училище, както му казват. Този конфликт предизвиква и поканата на местната християнска община за главен учител в новото училище да бъде поканен Петко Рачев Славейков. С идването на Славейков в края на 1862 започва същинския строеж на сградата. За времето си той бил колосален, в резултат на което се появява една от най-големите учебни сгради в цяла България. Първоначално училището приема деца само в първи и втори клас. През годините постепенно се отваря и трети клас. За уточнение на зрителите, първи, втори, трети клас, това са днешните 5, 6 и 7 клас. По-нататък в годините се открива 4 и 5 клас, т.е. първите гимназиални класове. Пълна гимназия с всичките гимназиални класове за първи път в Търговище открива чак през 1940 година. По времето на социализма училището е превърнато в музей, а днес отново е и културно средище, каквото е било от началото на съществуването си. Защото не трябва да забравяме, че Славейковото училище през времето на Възраждането е и бил истинският културен и обществен център на Търговище. Тук, освен че са учили поколения ученици, тук, освен че е създаден революционния комитет на Търговище и е съществувало читалището, тук са се събирали на хора, тук са провеждали избори след освобождението. Тази сграда е една от първите, която посреща освободителите при вдене на освобождението на Търговище. Защото от тук е входа към Вароша и тогава, и днес.
В момента Славейковото училище в Търговище има нужда да попълни летописите си със снимки, които да влязат в юбилеен сборник, финансиран от Министерството на културата. Хората могат да помогнат, като дарят архивни фотографии, документи и други вещи, с които разполагат, свързани с Славейковото училище.